заведение. Бяха на този цял автобус туристи. Според нашите норми, тук в Созопол също има много лодки, знаете, за разходка не повече от 8-12 на корито от такъв тип могат да се натоварят. Казвате, господин Димитров, а колко по ваши данни, колко хора е имало на този кораб? 53, значи моите данни са по-точни от вашите, тъй като, нали ви казах, моите... Може да повторите, извинявайте? 53 души са били на кораба, главно туристи, пенсионери от България, един цял автобус. 14 тела са извадени, 4 се водят изчезнали, но те невероятно със сигурност са мъртви. Охридското езеро е много студено, това е високопланинско езеро и на плюс 14-15 градуса те викат, днеска е много топло. Казвате, че повечето от тези 53 са българи. Знаете ли колко точно са били българите от тези 53 души? Значи, освен екипажа не е имало други, според други македонци. От загиналите повечето са пенсионери, едно младо момиче, надявам се, че това са всичките жертви, че няма повече, тъй като останалите наистина са били извлечени, както ми каза моят приятел. Значи едно младо момиче, останалите пенсионери, българите са вероятно 17 от 18-те загинали, тъй като изчезнало и детето на момчето на капитана, което му е помагало така при обслужването на лодката. Това е, за съжаление, тази ужасна трагедия. Корабът е бил частен, купен, вероятно от граничната служба на Македония. Там има ли власти, министър Димитров, които да следят за това да не се претоварват такива кораби? Ще ви попитаме дали има... Да, има и се нарича капитанария, и моите приятели, за които ви казаха, че капитанарията просто не е обърнала внимание, че корабите редовно се претоварват. А след потъването на кораба, имало ли адекватна реакция от страна на властите там край езерото? Спасителни... Значи има ли се късмет, тъй като студената вода едва ли са могли да издържат дълго. За честно, нашите брати македонци, кораба Александрия се движало на 500 метра след него и е стигнал буквално за минути до това от брега. Значи това е катастрофата е станала край село Пещани, където е въпросният къмпинг. В края на селото, веднага и оттам две лодки са се насочили и са успели да спасят тези, които са успели да се задържат над водата. Ако правилно разбирам... Имало една чисто човешка, хуманна реакция в случая. Много бърза и с голям успех, тъй като откровенно казано, знаете, че съм от Созопол, че съм моряк, откровенно казано, жертвите, ако не беше тази бърза реакция, щяха да бъдат много повече. Последен въпрос, министър Димитров. Да. Знаете ли къде са оцелелите българи, спасените българи от корабчето? Би трябвало да са около 30-35 души. В хотел Метропол, доколкото знам, премиерът Бойко Борисов е изпратил правителствения самолет. Състоянието им добро ли е? Който ще ги вземе. Представете си възрастни хора, колко може да им бъде добро състоянието. Най-малкото са в шок. Вероятно има и преохладени, но аз не се и съмнявам, че охридчани полагат всички усилия. Добре, благодарим ви за тази информация. В последните минути информация от министъра без портфел Божидар Димитров. Това, което ни съобщи той е, че на борда на потъналия кораб Илинден е имало 53 души. По-голямата част от тях българи. Нямаме информация дали всички са били българи. Може би само екипажа е бил от македонци. За сега 18 души се смята, че са отдавили. 4 се водят за изчезнали, най-вероятно, както каза министър Димитров. Те са се отдавили. 17 от тях са българи. Очевидец на трагедията е станала Валентина Савова. Сега имаме връзка и с нея. Здравейте, разкажете ни, госпожо Савова, какво точно се случи? Здравейте! Това, което мога аз да ви кажа като свидетел е, че фактически ние бяхме на кораба, който тръгна след корабчето, което потъна. Значи ние пристигнахме буквално минути след като то потъна и аз не видях как потъва, но за изключително кратко време е потънало. Доколкото разбрах и моите сведения, че има около 50 човека на корабчето преди нас. Това, което видях, като се качвахме ние, че е препълнен. Наистина беше много препълнен. И моите наблюдения бяха, че местните хора изключително бавно отреагираха.
Значи фактически ние успяхме от нашото корабче да спасиме няколко човека. 3 лодки или 4 се претекоха веднага. Добре, че бяхме наблизо до брега, разбира се. И... Кораба Александрия, така ли? Да. И успяхте да спасите няколко от давещите се. Доста хора се качиха, доста хора се качиха на нашата лодка. Значи екипажа, който беше на нашия кораб, включително и капитана, веднага тръгнаха да помагат. Имаше и доброволци, които се хвърлиха във водата. И така. Това честа практика ли? Преди малко министър Димитров каза, че много често на Охридското езеро в корабчета, които предлагат местните за разходка в езерото, се качват много повече хора, отколкото би трябвало. Имате ли такива наблюдения? Вие във вашия кораб, например, беше ли препълнено? Имаше ли много хора? Значи определено имаше доста хора, но не смятам, че беше препълнен. Иначе не мога да ви кажа дали е честа практика. Доколкото разбрахме, имало подобни инциденти с толкова наистина кораб да потъне. Да, за съжаление това е... Да, това кораб е силно казано. Да. Голяма трагедия наистина. За съжаление. Добре. Благодаря ви за това включване, Валентина Савова, която е станала свидетел на потъването на кораба Илинден. Тя ни разказа, че е била в кораб, който се е движил зад потъналия кораба Александрия, и те са успели да спасят голяма част от давещите се туристи. В края на тези извънредни новини да обобщим: 53 души по информация на министър Божидар Димитров е имало на потъналия кораб, 14 тела са извадени, 4 се смятат за изчезнали, останалите 35, по мои изчисления 35 души са настанени в хотел. Основно пенсионери е била групата, която се е возила на този кораб. Продължаваме да следим информацията за този наистина трагичен инцидент. Нашите екипи вече пътуват към мястото на трагедията. Ще продължим да ви информираме. Имаме готовност за още извънредни емисии и новини и, разбира се, всичко за инцидента в BTV новините точно в 19.